Божо Костадинова, преди всяка олимпиада ви питаме колко медала да очакваме. Сега вие вашите очаквания, направихте ли си някаква сметка? Колко можем наистина реално да се надяваме? Колко квоти имаме до момента? До момента са 50 квоти. Значи всички знаем, че волейбол нашите момчета няма да бъдат, за това квотите са по-малко. Аз ще го кажа от сърце, аз съм спортист. Почти целият ми смислен живот е минал в спорта. Аз съм започнала от там. Аз съм се борила навсякъде, побеждавала съм, имала съм загуби, но най-така тревожното в мене е било или стреса, или притеснението, когато съм отивала на голямо състезание и съм имала, и хората са очаквали от мене чудеса. Затова дайте да ги съхраниме. Всички спортисти, които са покрили норматив, имат потенциален шанс за много добро класиране и за медал. Естествено, че очакваме медали и много добро класиране от тези спортове, които са се доказали през годините, през олимпиадите. Ще спомена, макар че това не трябва да е така, но аз ще спомена. Това са борбата, това е художествената гимнастика, това е бокса, това е спортната стрелба, това е леката атлетика и всички други спортисти, които отиват там. Всички знаем, че много често се случва, когато отиваш като фаворит, да не спечелиш златото, а да станеш втори, трети, пети, шести. Случва се, това е човешко. И затова се правят тези големи състезания. Все пак олимпиадата е върха на спортната кариера, всеки иска да бъде олимпийски шампион. Искам да бъдат много спокойни, с много голямо самочувствие, да не се плашат от големи имена. Там старта е равен, там няма по-добър и по-слаб, там старта е равен, така че по някакъв път, когато си и в спортна форма, късмета помага. Изненада ли ви липсата на руския отбор, който няма да участва в олимпиадата за момента? Аз не съм изненадана, аз съм тотално шокирана, защото като човек, като спортист, като лекоатлет, си мисля, че по този начин се нарушават човешките права на колегите, които не са хванати с забранени вещества и те трябва да се търсят правата в КАС и в Лозана. Не може под общ знаменател да се наказват всички спортисти. Искам да поздравя Международния олимпийски комитет за това, че разреши Русия да участва в Рио-де-Жанейро, защото без нея няма да бъде също на олимпиадата. Това е. Как се коментирате политиката, която води Международния олимпийски комитет по отношение на допинга? Така, става практика все нови и нови медикаменти да влизат в забранителния списък, дори които са били разрешени. Мелдония е един от тях. Много спортисти пострадах по този начин. Ами за Мелдония, както всички знаем, самата ВАДА не може да каже колко месец е срока на действие, така че аз съм много щастлива, че от българска страна, че Габриела Петрова успя да защити своето голямо име и стиска ми палци и мисля, че тя може да вземе медал наистина, само трябва да е много спокойна. За борбата с допинга, то винаги има борба с допинга и мисля, че трябва да пак, ето, значи сега вие ме връщате за руския отбор по лек атлетик. Защо хора, които са уличени, хора, които са хванати? Окей, те няма да участват. А защо хора, които не са хванати и те се спират? Според мен това е абсолютно политическо и мисля, че колегите трябва да се търсят правата в каса. Споменахте, че от художествената гимнастика продължаваме да очакваме медали. Все пак, вие успяхте ли да се срещнете с момичетата от ансамбъла след трагедията, която се случи с Илияна Раева, с останалите ръководители? Знаете ли, аз първо като майка ще говоря, защото моя син е на 21 години. Значи аз бях абсолютно шокирана, аз имах няколко пътувания, отказах и от деня, в който се случи това нещо с Цвети, аз съм в контакт с болница Пирогов и с професор Милан Миланов, така че абсолютно знам за какво иде реч и се надявам да е станало случайно, защото не може един шампион, световен шампион така да постъпи. Нещо е стало в нейната главичка, нещо тя е живяла. Аз вчера слушах баба и така жената каза, че наистина те са едно семейство. И нека да не ги обвиняваме, нека малко да ги съхраниме тези деца, защото и пред тях не е лесно. Даже имаше обвинения защо са заминали в Израел. Аз първо се чудех дали е правилно или не. После си помислих, че много по-добре да бъдат там, между спортните среди, отколкото тук тези деца, които чакат да бъдат разкъсани от всяка една страна, от всички хора, да кажат защо това се случило. А те дори да бяха в България, те не могат да влезат в реанимация. Няма как да бъдат до нея.
Това е моето лично. Извинявам се. Това е моето лично мнение, но аз много тежко го изживявам и до момента. Вчера е имало операция. Минало е на гръбначния стълб и да се надяваме, че това дете ще бъде живо и здраво. Нали, спорта го забравяме тук. Въобще не говорим за спорт, за медали, за титли и така. Ето, не сега говори и така. Госпожо Кусанова, на 7 юли изпълнително бюро на Български олимпийски комитет ще утвърди нашата делегация. Да. Не, ще има общо събрание. Това се прави по устав. Изпълнителното бюро просто гласува датата, а на 7 юли ще се съберем всички олимпийски федерации и ще гласуваме нашата делегация. До тогава ще са ясни всички спортисти спечелили квоти. До тогава вече ще имаме абсолютно пълна така яснота на 100%. А какъв е план-програмата, яснота, кога пътуват нашите отбори? Ами те пътуват различно. Да. Някои пътуват на втори, други пътуват по-късно. Григор ще дойде, може би, или от Канада, или от Америка, така че те се пътуват абсолютно от различни места. Те там се провеждат такива лагери. Аклиматизация, нали, смисъл то е... Защото имате традиция, принципно първата група да бъде изпратена официално на летище. Първата група пътува на втори, да, и ще ви кажем на 100% кои пътуват. Това ще го пуснем в нашия сайт. Изненада ли ви участието на Цветана Пиронко в последния момент да се класира за Олимпийските игри? Мислите за нашите представители Григор Димитров и Пиронкова в Рио? Еми, все пак, нека да не забравяме, че Цвети е пловдивчанка и имаше много тежък период с недобро класиране, така че абсолютно излетя като ракета и мисля, че там ще се случат хубави неща. Само трябва да са много спокойни и пак казвам, да няма напрежение, да не се дават много интервюта. Просто те са заминали с една цел, участие, класиране и късмет. Това е. Ден на Олимпиеца, това, което се случва тук в Национална спортна академия. Ние го направихме точно тук на това място, в Националната спортна академия, защото имаме турнир по мини-голф, както виждате, и турнир по ръгби. И най-важното, че тук в Националната спортна академия, това са хората, които създават големите треньори, големите специалисти в спорта и науката, разбира се, в спорта. Така че съм много щастлива, че тук го правим. И искам да благодаря на професор Гешев. Мисля, че всеки път тук ще го празнуваме. Кажете ми, вие вече не знам колко години сте свързани с олимпийското движение и олимпизма. Това, което виждате към днешна дата, вашето мнение за това, в което се превръща спорта, защото сега в момента парите играят много голямо значение, комерциализацията е на много високо ниво. Аз мисля, че това не е само сега голяма роля да играят парите, комерциализацията, защото принципно един голям спортист винаги е бил много добре заплатен. Той е имал фирми, договори, такива рекламни, така че големия си е голям. Аз мисля, че повече трябва да се инвестира в малките, мисля, че повече трябва да се инвестира в клубовете, в треньорите и тук съм сигурна, че трябва повече общините да обърнат внимание на клубовете по места. Сега, като говорим за инфраструктура, всички знаем, че не сме много добре с стадиони, с басейни, с тенис игрища, с много неща, но пък аз мисля, че дори това, което имаме, все пак, когато един спорт няма дарена възможност да се готви в България, държавата инвестира, дава му средства, за да пътува навънка и за да се готви. Така че, според мен, най-много липсват спортните специалисти. Това според мен е разковно, че да станеш голям спортист. Спортните специалисти като професия и като обект на законодателството ще бъдат така уважени, ако мога да кажа, в новия закон за спорта. Да. Вашето мнение за това, което ще бъде записано там, ако разбира се, мине на обществено обсъждане? Еми, значи аз мисля, че новия закон е много добър и трябваше това нещо отдавна да се направи. Що се касае за големите специалисти, големите треньори, хората, които правят шампионите, много от тях заминаха навънка, много от тях направиха олимпийски шампиони, световни шампиони, така че трябва по някакъв начин да си ги върнем в България, за да работят те за България. А най-доброто, което може да направим, за да ги върнем, е стимула. Стимула е доброто заплащане. Все пак няма какво да се лъжиме. Защото има много деца, има много таланти, но просто като че ли няма кой да ги открие. Аз така си мисля в някои спортове. Това не важи за всички спортове, така че... Ами пак казвам, значи липсва ни специалиста, който да отиде в едно училище, както беше по мое време, и да каже, ти ставаш за волейбол, ти ставаш за плуване, ти ставаш за лека атлетика.
това нещо. Това може да е... И най-вече аз мисля, че трябва да се увеличат часовете по физическо възпитание и да се водят от хора-треньори, а не от хора, които никога не са били спортисти или пък не разбират какво значи това спорт.